За вашето настроение ще се погрижат най-добрия певец и най-добрия гитбоксаджия Оги. Кажи го нормално, битбоксър. Бигбоксер може да Оги и Отос Подакес. Ще направят едно изпълнение лично за мене. Поздравен, брат. За нашото братче, специално за Бренди Хакера, за най-големия хакер. И за всички мои фенове в Фейсбук. Ходи малко по-натам. За най-големия шмат. Приближете се малко. Kaskiri boriya kaya lele soitani masala sarma pe nachime pare aso ke juje boira ke hoy kelela ike mana hoy kelela ho mindili hoy bazela ichilela Ева, направо. Я да пусне да го чуем.